с предаването Кота Спор. Този път гост в него е спортният директор на ПФК Нефтохимик Недялко Москов. Има много какво да се говори за Зеления клуб. Въобще за българския футбол и за българския футбол, защото кризата с коронавируса и въобще събитията в последните месеци така предразполагат за доста трансформация въобще като цяло. Господин Москов, какво е състоянието в момента на Нефтохимик? Имаше приказки, че дори може би няма да може да се стартира или да се започне отново в втория ешелон. Всъщност не е ясно дали втория ешелон ще се започне отново. Но нека започнем с това, какво е състоянието в клуба от финансова организационна гледна точка. Еми, както казах, за Нефтохимик може да се говори много. Към днешна дата положението не е добре, няма какво да се лъжим. Все пак знаем какво е в държавата, какво е в света. Има криза, международна пандемия и оттам се повлияе на нашия клуб сериозно. Към днешна дата футболистите са в неплатен отпуск до 1.05, т.е. 1 май. След това се влизат в режим, но на всички футболисти им свършват договорите на края на май, както и на всички служители в клуба. Което е проблем с нито един футболист или треньор, или дори и аз мога да го разтича, няма разговори, няма бъдеще и де-факто клуба е поставена една карта, която за мен е много сериозната въпрос, че все пак никой да няма договор, клуба няма бъдеще. Но проблема при нас не са майтапи между футболисти и треньори. Пандемията дойде много по-рано, имаме проблеми в клуба доста отдавна. Мисля, че този коронавирус е едно оправдание на нашите ръководители и на нас, защото аз се слагам в това число. Не искам да избягам от това нещо, защото все пак аз съм спорт-технически ръководител. Но за финансовите работи, организационните работи не зависят от мен. Значи при нас проблемите са сериозни, имаме да получаваме пари и премии, които момчетата, футболисти и служителите, всички влязат в положение на клуба. Записваме споразумение до определена дата, която трябва да се получим. Към днешна дата още не сме получили това, което сме се споразумели. Но ние ще изчакаме, да знаем, че ръководството прави всичко възможно. В момента е труден, но все пак нашите пари в общината, част от тях и част от тях е спонсор. Тя спонсорите в момента, тяхното бъдеще и тяхния бизнес е в неясна ситуация за това, че ние влизаме в положение и чакаме. Моите виждания, когато дойдох в Турко, бяха съвсем други. Но така, знаете как стана този проблем и просто в момента е такъв, че няма изход за мен. Казахте, бъдещето на Нефтохимик е заложено на карта, т.е. да разберем, че е напълно реална опасността Нефтохимик дори да се поднови втора лига, да не стартира. И само това, че с нито един футболист няма нов, подписан нов договор, ние е преговарял за бъдещето, не само футболист, персонал. Аз не ги деля никога в отбора на футболисти, администратор, домакин, масажист, всички сме едно цяло. Само това, че положението, че към днешна дата нито един футболист няма договор или работник след 31 май. Значи отбора е поставена карта. Ти първо да се прави нов отбор. За мен ще е много несериозно, след като имахме за мен един много добър отбор, който може да се награди. С 3-4 футболисти и са гони целта, за която аз бях дошъл в клуба. В клуба бях поканен да вкарам отбора в Б група и после да го вкарам в първа лига. Но както гледам, нещата станаха доста, се разминаха от моите очаквания, от моите виждания като организация в клуба. Все пак знаете, че до момента има двама футболисти от нашия отбор, които са подписали с други клубове. На път се и трети и четвърти да подпиши тук до една седмица. Здраво. Затова, че да, Павел Здравков, той е на път, искат го доста отборен и други футболисти ги искат. Затова, че ние се разделяме с основни футболисти, които можеха да тази година да помогнат на отбор да влезе в ПЕ. Щяха да останат тези момчета, ако бяха видяли бъдеще в отбора, една добра организация. И да атакуваме първа лига, когато беше целта на Нефтохимик, каквото е място на Нефтохимик. За мен Нефтохимик трябва да е първа лига. Всичко останало да живуркаме в бегове пръстим. Аз неотдавна казах в интервю, че аз съм дошъл тук да бъде отбора в първа лига. Ако няма цел този отбор, аз съм до 31 май, няма да остана в отбора, защото моите амбиции са много по-високи, както мисля, че и на клуба. Клуба не трябва да живурка в бегове и към 30 април да нямаме нито един с нито един футболист, служител до нов договор. Значи всички лятото се заминава. А има ли други футболисти, с които са се разделили предварително? Освен тези, които са привлечени до никого предварително? Значи аз бях много критикован, като ги привляках тези футболисти, че взимам футболисти от Несебър, футболисти от отбор, който е отпаднал от Несебър. От тези футболисти аз ги познах най-добре. Целта пред ръководството беше поставена да сме в средата на таблицата. Ние изпълнихме даже пето място, е много добро представяне към днешна дата, каквото сме.
Аз тези футболисти познавах и знаех, че тези футболисти вземали ги сега, запазен в отбора. Лятото успели да ги запазят, защото аз знаех, че те са млади футболисти и повечето от тях ще ги поискат. Проблема е, че и други футболисти наистина ги искат други отбори. Много футболисти няма да останат в отбора, това е сега. И те не виждат бъдеще, след като само ще ви кажа, че ние от октомври месец имаме да вземем пари футболисти. Тоест премии? Премии, да, които сме го крили до сега и сме се мълчали. Но вече целият град го знае, мисля, че обществена тайна, няма какво да го крием. Ние през цялото време сме мълчали всички, включително които сме работили и сме играли за отбора и сме побеждали и сме се движили там, където ни е мястото и къде сме обещали, че завършим. Ние с футболисти свършиха работа, аз съм свършил работа, топката е в ръцете на ръководството. Но както гледам, изпускаме футболисти, казах до два дена ще подпишете други футболисти в други отбори, то от първа лига. Значи тези футболисти аз привляках, бях критикуван, даже няма да кажа, мълчах се през цялото време, но аз вярвам в тях. А тези футболисти също бяха критикуван, в момента са подписали свободи от първа лига. Със свободни договори? Тоест в каста на Нефтекмет няма да влезе една за клуба? Няма да вземе, защото в един сериозен клуб, какъвто трябва да е Нефтекмет, на нова година, след като ми се съсредоточат на договорите, трябваше да бъдат подновени. Тогава имаше неяснота в отбора, имахме закъснение заплати, премии и никой от ръководството ни обещаваше. Господин Башмаков, човека, който му докара в този клуб, той се подаде оставката от управен съвет. И оттам нататък тръгнаха проблеми, че в клуба, въпреки че човека се плаща всички вноски, които дължеше като работодател в клуба, дори ги пътя напред, за да спаси положението няколко пътя. Но той се оттегли от пора. Като е бил в отбора, имал една сигурност. Не само от мен, но от футболистите чувстваха една сигурност. След като той си подаде оставката, взеха да има проблеми. И проблемите за мен са много сериозни и аз не мога да се мълча, защото все пак да кажа тук някакви клише, че обичам Нефтимик, че съм най-големият фен на Нефтимик, ще излъжа за това, че няма смисъл да го казвам. Но Нефтимик аз за една година и половина работа, това ми стана отбор, който го заобичах и искам този отбор да има бъдеще. В момента бъдещето му не го виждам. Аз поне не виждам бъдеще в този отбор. Както го видя, така не го виждах в Несебър, преди да се тръгна. Тръгна си и казах, че Несебър не очаква бях по бъдеще, защото нямаше визия. Както в момента Нефтекмет няма никаква визия за развитие. И никога е нямало. Освен от периода, в който сме влязли от 2 в 5 години. Какви разходи се вместни бюджет на този момент? Тоест разходите, не точно бюджета. Колко разходи са направили до този момент? Значи, само ще ви кажа, че бюджетът беше заложен 1 080 000 лева, което няма какво да го крием и да е тайна, това се знае от всички. Но този бюджет е изкуствено от значи, нашия клуб. Аз, когато се преместих тук, срещах много неясноти и такива работи. Видях, например, нашия клуб плаща найем, нашия клуб е общинския, плаща найем на общината, къде тренира. Бургас е общински, отбора плаща, се плаща за транспорта. И там се натрупват едни дългове, например 6 000 на месец найма, примерно за спортни имоти. Това се изпод, докато тези работи, примерно в Несебър ги нямаше. Никога Несебър е бил общинско, не се е плащал, за да тренира на стадион, на собствения стадион. И бюджетът беше изкуствен на дуд. За мен нормалният истинския бюджет на този отбор е бил 800 000 лева, което ние наскочихме себе си, след като знаем, че тази година много отбори тръгнаха с кошницата напред. Знаете Хебър, знаете Монтана, знаете ЦСКА, Сакенът, това са отбори с доста сериозни, София, с доста сериозни бюджети, Пирен, да не го забравяме в опора, с два пъти по-големи бюджети от нас и ние де-факто играхме с ранен равен с тях. Дори някои от тях са зад нас, Пирен и Хебър са зад нас, пасирането. Това е реалният бюджет на отбора, 800 000, за мен е реалният бюджет. Ако се вземе решение да се подоли на стъпо, за да се доиграе, има възможност ли да го направи? Абсолютно има възможност, защото в този отбор аз, когато привляках футболисти, привляках такива футболисти, които са играли в този отбор. Исках да има такива футболисти, които знаят какво е Нефтекмет. И знаех, че и да има проблем с заплащането и премии, и заплати за БА, те няма да направят проблеми, ще играят по същата мотивация, когато са играли и да получават пари. Този отбор нито един момент не показа, че му задължат пари с играта си и че има недобро. Значи всичко оставаше в клуба. Значи имаме периоди, мога ви кажа, че без никой да знае, не сме тренирали. Да знаете, имаме тренировки, които не сме тренирали. Не сме тренирали през седмица и излизаме да играем матч. Това каква е причината? Причината, че се бяха забавени заплащания, премии, заплати към момчетата. Но всичко се остава между нас, излизаме си, правим някаква елементарна, не сме тренирали такъв, не сме водили тренировъчен процес, който трябва да водим. Тренирали сме, но сме правили игричка, съндър, това го дават повечето хора, футболните хора, какво е.
отбивали сме номери, сме излизали и пак сме побеждавали. Само и само, защото не му е на едни хора, които са вземали заплати и премия, да ги мотивираш да играят, да тренират на 100%. Колко жеста на футболистите е свързани с вас, защото знам, че в интервю пак пред мен бяхте казали, че се избират такива футболисти, на които имате пълно доверие, съответно и те на вас. И виждаме, че Нефтохимик, въпреки всички проблеми, направи един отличен колектив, 6-то място с 5 място с, както ви казахте, с вън по-малък бюджет от претендентите за първа лига. Доколко футболистите играха и заради вас? Не, просто този отбор беше отчетена така, че да се познават футболисти и да бъдат, те са играли заедно всички тези футболисти. Все процента от тях са били заедно. И отделно от това мога да кажа, че заварихме и много добри други футболисти в отбора, които преди това са били като Цецо Филипов, като Цонков, като Кристиян Мирославов, като които бяха в две група и те надградиха, стана един добър колектив. И преди това и Цонков е играл с тези футболисти, познаваха са добре. Познавах аз тези футболисти, знаех, че това, което ръководството ми е изпълнено, което ми даде тук на тази маса, целта 6-10 място, знаех, че тези хора ще го изпълня без проблем. Аз в нито един момент не съм съмнял. Да не забравя, че все пак да благодаря на треньорите и тренерското ръководство, всички дойде, които са в щаба, че благодарение на тях е това пето място, защото те работиха много добре. Отбора, футболисти, които аз, те ми се довериха напълно, аз докарах, те ги приеха с това, подготвиха ни максимално добре, тренираха добре всички тези момчета, тренировъчния процес беше добре. И всеки един човек, който работи в клуба, си върши работа перфектно. Аз сварих тук едни професионалисти, от какво ще домакина, администратора, престашето, всички ники. Нищо да не забравя някой, си вършиха работа перфектно. И за мен беше много полезно, докато когато отидах в инвестиране, беше 10 пъти по-трудно, мога да ви кажа. Там ти първо трябваше да правя някаква организация, а тук заварих много едни хора, които помогнаха всички за това добро представяне, всички помогнаха. Колко пъти споменахте на сила, помня ви думите, когато се разделихте с клуба, че се тръгвате, защото не искате да живуркате, да се развивате. Сега чуваме същите думи. Означава ли това, че бъдещето на Недялко Москов може да не е свързано с Нефтохимик? Да, абсолютно. Аз, ако отбора няма цел да играе в първа лига, аз няма да остана в този клуб. Аз просто не виждам смисъл да се живуркам, да вземе някакъв стара един поредния заплата джия. По-хубаво да изчакам в момента, когато намира отбор, който ще има наистина сериозни амбиции, да работя с цялото сърце. Тук съм работил за една година и половина, съм дал всичко от себе си. И мисля, че резултати са добри. Затова, че ти първа, ще търся някакво по-добро развитие и няма да остана в този клуб, като го ще му казвам. А в случай ясен ли са позициите на тренерски щаб? Еми, тренерски щаб, аз с тях, те знаят му, аз пред тях съм го казал много давно, може би преди 3-4 месеца. Аз бях пред решение, още като господин Божнаков се тръгна по много години, като се подари оставка да се тръгна, но бях и докарал всички тези футболисти и ще застане малко от моя страна некоректно към тях, защото един път ми оставих в Несебър и видяхте какво стана и беше страх да не се повтори по същия начин. Тук да ги изоставя да се тръгна и за тях ще е по-трудно, защото те ми имат доверие, знаят, че сме се работили лесно и когато работим заедно сме по-силно, колкото по отдел. А ясна е позицията на главния акционер. Община Бургас държи над 80% от клуба. Има и представители в съвета на директорите. Фактически от общината зависи до голяма степен какво ще е бъдещето. Вие лично водили сте разговори, имате информация за това, какви са намеренията на точно акционера? Значи аз, когато съм дошъл в този клуб, съм имал едно единствено желание, че спорта никой не иска да ме се бърка и аз не искам финансово да се занимавам. Тези две неща съм ги разграничил доста от мене, да има разстояние от тях, защото едното за другото не живее. Не може да си спортно-технически директор и занимаваш с финанси и става вече конфликт на интереси. Аз съм си гледал само спортно-технически и до ден днешен въобще не ме интересува. Мен ме интересува да имат заплати футболисти, да имат храна, да имат премия, да имат автобус. Всичко това като е осигурено, кой е връзката между общината, аз до ден днешен с общината с никой един човек. Освен с господин Данчо Кръгев, който напоследък прави всичко възможно. Тук съм да му благодаря и вече и се е срещал няколко пъти с мен, да преговаряме. Прави всичко възможно отбора да има пари и той, доколкото знам, той е мотора в момента. Той е председател на комисията на спорта, точно така. И той помага на отбора. Когато съм чул, това са от моите срещи с него. Но аз
По принцип, държава се на страна от тези работи. Самите хора, които в момента ръководят клуба, и те са някаква неяснота. Аз ви казвам, че правят всичко възможно тези хора да има отбор, но какви са тяхните възможности? Това е друг въпрос. При тази неяснота водили сте някакви разговори с футболисти, с треньори, дали въпреки изтичащите им договори, ако се подобри първенството във втора лига, ще довършат сезона? Аз преди това не се довърших. Искам да ви кажа, че аз когато ги избирах тия футболисти, избрах такива да се играли тук. Тези повечето момчета са имаше на Нефтхими. Като почнеш Николайков, Дяно Долдованов, Цонков е Бургазлия, Цецо Филипов, това са хора, които Кристиан Борислав, това са хора, Живко Петков, които ако има отбор ще останат. Дори Мендама няма, те ще останат, ако все пак няма по-добро предложение, но и тази яснота, която е в клуба, и тя ги убива. И те не знаят какво е положението, но знам, че примерно ако утре им предложи Монтана 1500 лева, Нефтхими 1000 примерно, ще останат да играят в Нефтхими, защото са юношинато, ако няма да отидат за 500 лева. Това са моите разговори с тях и доколкото ги познавам, знам, че изберат Нефтхими. И затова малко все пак се мисля, че едно ядро, ако се запази, може да има някакъв отбор, но някакъв отбор, говорим за отбор, който до година ще е 6, 7, 8, 10, това не е бъдещето Нефтхими. На мен Нефтхими трябва да е първа лига, го казах не веднъж. Направихме всичко възможно този стадион да се го върнем, колкото и да ни струва това нещо, защото ни струва много, да ви кажа. Направихме всичко възможно този стадион да играем на Лазур. Сега играем на Лазур, отбора пак ще е в Б група, пак ще няма да се пори за първа лига. За мен гледате какво става в момента в втора лига. Всеки един отбор, който има желание, доколкото гледам, ще влезе в Европа. Който има пари, влезе. То се обезмисля всичко смисъл на футбола вече. С това, едните искали, другите имали стадион, четвърти имали пари, петти имали това. Все пак футбола трябва да се бори по спортивнически резултати. Не по кой има стадиони и бази. Отбор действително се върна на Лазур, но публика нямаше. Върху се дължи това според вас? Ими, публиката според мен е много разочарована и много... Всеки един матч се гледа като потупа и всеки един матч аз да... Който загубим, ние бяхме обвинявани, който спечелим, бяхме обвинявани по някакъв начин. Няма доверието към футбола, не само в Бургас, но и в цяла България. Значи, когато виждат, че има разделение, купа няма обединеност. Скоро видях, че взехте интервю с Румен Димов, той каза, че и много правилно няма обединеност. Отбора играе, има 10 човека на стадиона, например, бивши футболисти, 8 човека са против отбора. И аз това не съм го почувствал на самия Лазар. Значи отбора би побеждава. Аз се отпръщам, половината хора не са щастливи. И това са бивши футболисти и ръководители, което е много лошо. Добре, защо? Не мога да се го обясня, аз може би като мен, аз съм чуждо тяло все пак за отбора на Нефтхими. Към мен имаше едно уважение от всички бивши футболисти и ръководители. Аз винаги съм се стремял и с Помора, и с Созопол. Тук е момента, че стана Созопол влизането в Б група, защото те напълно заслужиха. И може би и още миналата година, ако не бяха ни конкурент, които те не бяха един достоен конкурент, може да кажа, че беше една от най-трудните години да влезем Нефтхими да съборят Созопол, те напълно заслужават. Аз винаги съм с тях добро отношение, знаете, имаме проблем с стадиона, те веднага ни откликнаха, да посрещаха на там, се чувствахме като домакини, даже толкова добре се чувствахме, че в един момент на Лазур не беше по-трудно, отколкото в Созопол. Созопол играхме много по-лесно, отколкото на Лазур. От тази гледна точка според вас управлението е най-малко, което се плаща. Верно, че е спонсориран. Значи, за този найем аз мога да кажа две думи. Моята работа беше господин Честомир Найденов, ми е близък. Аз съм работил с него в Лесева. Да, той е осигурен фактически. Да, един човек коректен. Аз направих срещата. Аз направих срещата между ръководството. Отидахме до София, срещнах с ръководството. Говорих от там нататък и съм присъствал на разговорите. Дори и долу не съм чел, защото аз ви казвам, че избягвам да върша работа, която не е моя. Но това, което чувам за този договор и за това, мисля, че там има някакъв проблем с този договор. Мисля, че този договор не е най-добре за клуба. Това само мога да кажа. Защо това с толкова също на информация? Там става просто да е сектор на фирмата спонсор поема найемите, но клуба се занимава с издръжка на стадиона. Абсолютно. Разходите за сметка на клуба са топови, разходи, торени за сметка на клуба. Това е много голямо перо. Аз не виждам ние като плащаме един най-мотъщ хиляди лева, защото трябва да плащаме и другото перо.
Но казах, това са хора, които от управителния съвет, които направиха срещата, подписаха този договор. Никой не е коментирал с нас, аз тук не съм се интересувал, дори не съм го чел. Но много хора, които са го чели, ми казаха, че никога няма разпиша това. За да излезем в Техмик 0 на 0, поне от домакинските си мача, колко публика е необходимо да присъства на стадион, за да бъдат покрити най-общо казано режимните разходи? Значи, ако има 2000 човека на стадиона, не искаме, че е по 5 лева, това ще са 10 000 лева приходи. Това ще е едно добро, добър приход, защото един матч е около 3-4 000 лева. Ако влизат 10 000 на матч, това на месец, ако са два между 2 и 3 матча, това са 20-30 000 лева. С тези 20-30 000 лева, тогава наистина може да покрием разходи по стадиона, консумативите, тогава може да покрием и премия, тогава може да покрием и съдийски и всички други разходи с тези пари се покриват. 2000 човека, които идват на този стадион, на матч от 2 група, мисля, че за Нефтен Мик това ще е едно много добро перо, което средно 15 матча по 10 000 ще влезе 150-200 000. Това са едно перо, което ще е добре за клуба, ще избие всички разходи като премии и като организация по време на матча. 2000 човека никак не е непосилно за отбор като Нефтен Мик? Значи, моята работа ви казах, това е спорт, технически. За мен един клуб, аз съм си казвал и тук на тази маса моите идеи. Трябва да има маркетинг, трябва да има организация, трябва тия хора да ни повярват, трябва тия хора да видят, че клуба, общината, всички сме заедно ветерани, а някъде между община, клуб, публика, ветерани, легенди, както искам да ни ги обиждам, защото тези ветерани може да се обидат, легенди, трябва да има една спортивност. А това нещо го няма. И оттам идва проблема. Комуникацията е нарушена. Комуникацията е нарушена. Единия съвет на клуба, че са уволнили. Тук чета, чувам, че един-двама от легендите са осъдили клуба и тем подобни работи. Аз, например, никога няма да се позволя да осъда клуб. Ако ще колко пари да ми дължи, където съм работил да го осъда. Като има клуба, като е в финансова криза, като го осъдиш, какво ще прави? Само ще го въвлечеш в по-голяма криза. Историята на клуба е неразривно свързана с историята на най-големия икономически субект в региона, може би в България. Но този икономически субект в последните години няма желание да осигурява дори някакво минимално финансиране. Все пак според вас има резерви в тази посока? Лукал Нефтен Мик да помага, да не поеме цяло издръжка, но помага по някакъв начин. Значи това трябва да е перо, което трябва да се да кмета на Бургас, трябва да го поеме това. Да отиде да говори с Лукова, защото все пак той е най-голямата тежест в общината. Това е човека с най-големия авторитет и не само в страната, в Бургаш, но и в страната. Аз мисля, че този човек с най-голям авторитет и където почука, никъде няма да му знам. Не знам защо няма разговори с Лукова, далеч съм от тези разговори. За мен винаги аз съм си казвал, защо не е Лукова от тези хора, какви бяха там. Това се казва Нефтен Мик? Да, абсолютно. Са на волейбола, знам, че помагат, не знам колко помагат, знам, че на волейбола помагат, на клуба, даже не знам дали помагат. Не съм в течение, защото аз не се интересувам кой има. Мисля, че дават някакви пари, но те са за дискомъжкия футбол, за мъжкия отбор, не знам дали. Не знам, има една голяма пропуск. Трябва да има община, легенди, ръководство, да са всички заедно, да са ходят на работа. Доколкото чувам и представящо в момента в Бургас работи с пълна сила. Дори четах някъде, че има една сериозна печалба през миналата година. Бургас има три пристанища, които също са. Това на Киро Домовчев. Аз Киро Домовчев го смятам, че е един от сериозните хора в България. Ако точният човек отиде пред него и го помоли да помогне на клуба, винаги ще помогне. Както е помагал, доколкото знам в Европа, да беше първа лига. Това е друго част от пристанища също. Борислав. Абсолютно, да. Има вратички, които може да се спонсорират футбол. Значи тази пандемия дойде като оправдание за футбола в Бургас. Сега не е по-лесно да кажем, има коронавирус, няма откъде пари. Ма ние преди това не имахме проблеми. Значи единствените проблеми сме ги нямали, когато Бушнаков ги даваше парите. Когато имаше дупка и Бушнаков ви запълваше. Но Бушнаков явно в това вече човека му мръзна колко години да дава пари. Не вижда подкрепа, не знам. Но ние след оттегането на Бушнаков постоянно сме имали проблеми в клуба. Добре, идва 1 май. Какво се случва? Казахте, че кога са пуснати служители футболисти в отпуска? Еми, дни път няма отпуска са футболисти, идва 1 май, имат се договор до края на месеца, се надяваме. Въпросът беше такъв, дали да излезем 2 месеца на 50%,
или един месец неплатена, които са абсолютно еднакво. Ние предпочитахме да излеем един месец път. Неплатена финансова неполучение на ръководството бяха тежки разговори. Все пак футболистите имаха да получават пари от стари пари, бяха разговори тежки, но стигнахме на много добро споразумение. Направиха в момента хората, които се занимават с управлението на клуба, направиха всичко възможно по силите. Аз си го казвам, че те правят всичко възможно по силите си. И да сме всички доволни. Към днешна дата спазаха се обещанието една част. Другата част просто има време до края на месеца, още един ден. За надяваме, че всичко ще е коректно. И ако всичко е коректно, след 1 май ние се вършим на работа и чакаме да видим до кога ще е, какво ще е положението. Ако има първенство, говорили сме с ръководството, те се отпусти подписват нови договори за 2 месеца, а не се. И доиграват първенството, те нямат право да играят, няма да имат право да играят други отбори. Затова, че те се останат в отбора, си доиграват първенството. Но какъв ще е смисъл на това доиграване на първенството, аз не го виждам, защото аз няма да участвам в това нещо. Просто защото ще загубим един матч и сам какво ще стане. Разбирате, ще може да кажа, те не получават заплати, не са получавали премии, не само ние. Ще бъде една порнография в българския футбол за мен, това доиграване на първенството. Защото те са обещали на половината отбор да влият в Б група, на другата половина да влият в А. И стана бит пазари. Това не е първенство, това не е спортивнически резултати. Миньор Пенек искат да влезат, Симетли искат да влезат, Вихрен Сандански, Черноморец са четвърти, моите уважения. Аз искам да влезат, пожелавам го, ето, да влезат Черноморец, да влезат спортивнически резултати. Не да влезат, да искат, те имали желание, те са 20 точки зад първия. Какво ще... Те при целия сезон са нямали шанс да влезат, а искат да влезат по служебен начин. Няма проблеми. Ако мисля, че това направиха го един път, това нещо с първа лига, видях, че какво стана. Никой не спечели от това нещо. За мен това е грешка. Явно пак се търкат някакви такива подобни ремонти, да ги наречем. Да, абсолютно. Искат да вкарат колкото си може повече отбори. Аз скоро видях, че шефа, как се говори, президент на аматьорската футболна лига, не знам как се говори, господин Волков, беше в едно студио, звъннаха от миньор, се свързаха с тях, той човекът беше отрешавен, той не знае, те не знаят какво е решението в момента, какво да направят, миньор иска да влизат, Семитли иска да влизат и сега ще ги вкарат всичките отбори, да угодят на всички и половината отбори няма да могат да изкарат сезона както тази година. А формата на Бегло, господи, как трябва да бъде? Две на регионален принцип и една голяма обща, както ви си? Една голяма обща, абсолютно. Първите два отбора да влезат директно, третия да играе бараж, четири да изпарат, 18 отбора. Това е най-правилното за нас. 20 отбора е много, защото се увеличават разходите. Все пак, те вкарат Дрихен Сандански, Симетли, Белаца, Петърчи, Боя вкарат от и Арисон. Ние трябва пътуваме три дена да пътуваме до Сандански да играем мачо. Те ще вкарат цялата група, там групата отдолу. Значи смятат, ако влезат Черноморец, Созопол и ние какво пътуване начака? До Монтана, до Кариана и оттам отиваме надолу. Това са разходи, които никой не го интересува в БФС. Откъде се вземат тези разходи? Кой е спонсор ти, как са? И ви казвам, че ако направят това нещо, ще има проблеми в Б-група. Аз не знам и Перник, къде вземат парите да играят в Б-група. Доколкото знам, тяхният кмет е от БСП. Затова, че трудно в днешни времена да намери пари. Приедаме хербари в момента. Така, не е тема тук на разговор, но като цяло да, в българска клубна е доста много неизвестни. А в тази връзка колегата Васил Костов. Предполагам, че иска да зададе един определен въпрос за един друг много така сериозен клуб, който... Никога не сте приели симпатиите си към Левски, който също в момента е изключително тежко финансово състояние. Защо се стигна до там изобщо според вас? Еми, видяхте, те имах един, за първи път намерих един сериозен спонсор, лицето на Васил Бошков, който официално не е той спонсора, но всички знаем, че е той спонсора. Знаете той какви неуредици има в държавата, неща, които са много над мен и над нас, да ги коментираме, това са неща, които далеч сме от тях. Намерих един сериозен спонсор, в един момент този спонсор имаше проблеми с държавата, видяхте какво стана отбора. Отбора отиде към криза. Аз мисля, че в този момент отбора тръгнаха до финансово, организационно тръгнаха добре, връщаха си дълговите към НАП,
работиха в една посока. Друг е въпроса на спорттехнически тактиците отбора, защото аз не съм очарован от това, което беше като футбол. Бях, значи, де факто, те през пролета, при да падне пандемията и господин Бошко да бъде арестуван, те нямаха спечели мач, че са Лудогорец, за купата, който нямаха удар на вратата. Затова, че спорттехнически имаха проблеми, но, но че му трябва време, може би, да награди един добър отбор. Надявам се и там нещата се оправят, много ще са трудни. И вярвам, че Тото, както се говори, че Тото ще ни помогне, защото аз за това Тото съм коментирал с много футболни хора. Ако господин Борисов иска да помага наистина на футбола и спрямо Левски, тези пари 12 милиона, които ще ги дава Тото на Левски, аз съм лескар по принцип, но вече съм вече по-голям на възраст и разсъждавам трезно, мисля, че тези 12 милиона след този тежък момент в българския футбол, ето предлагам го, ако може да ме чуе господин Борисов, да ги разпредели 7 милиона на цялата А-група, примерно по 500-600 хиляди лева на отбор, и на цялата бе по 300-400 всяка година. И тогава ще има, който влезе в професионалния футбол, аз, например, отбора някой в В-група и знае, че от тотото ще вземе 300 хиляди лева само за влезе в В-група, ще има една стимулация и отделно от това да влезе в А-група да вземе 600. Това е един бюджет от 30-40%, който ти го осигурява държавата. И на всеки един отбор в А и Б група може да се сложи спорттото като реклама на фанелките, на гърба, на шортите. И така може наистина тотото да помага на футбола. Но да се създадат на един отбор, за мен това ще е грешка. Дори и този отбор да е Левски. Затова, че за мен Левски ще намира спонсор, но това, което тръгнаха да правят, толкова скъпи футболисти, трансфери, заплати, както каза един мой приятел, господин Вети Стефанов, на треньора имат в школата, което не е малко несериозно. Има треньор в школата, пък нито една имаше на Левски не играе в мачете, освен Станислав Иванов. Надявам се да се оправят нещата не само в Левски, в ЦСКА, навсякъде да има футбол. Имам симпатии към Лудогорец, но искам малко да се променят нещата в футбола, за да може, Левски и ЦСКА да станат чемпиони, Лобпор и Ботев, да има тази хегемония да се развали на Лудогорец. Да, финансова криза, която не е само при Левски, това е ясно виждане, че ЦСКА София освобождават чужденци с залагане на юноши ли само може да бъде преборена? Значи на мен най-много ми се иска, аз съм човека, който най-много съм искал да играят юноши и винаги съм го искал. Даже когато съм бил в Несебър, съм се... трима-четирима човека са играли в Несебър или със школата, на ето, без да ги обиждам сега другите с Созопол, Поморие, дори и Невски ми. Несебър е играл с 3-4 човека в група юноши на Несебър. Някои от тях даже играха в А-група след Несебър, отидаха в А-група. Аз съм бил радетел да играят юноши. Ако може това да стане, ако знам, че наистина ще стане да играят само български футболисти и млади, искам пандемията да продължи още малко, да може наистина повече да залагат на млади. Аз мисля, че български футбол има доста добри млади футболисти. Ето казах в пример Станислав Иванов, ЦСКА има едно момче Антов. Лудогорец, те са тръгнали по друга политика, но всеки един отбор има млади момчета, които може да им създаде шанс и рано или късно ще изгледат футболисти, но ако не играят тези футболисти, няма как да стане. А има ли треньори, които да ги наложат? Еми те ще бъдат вече близки с хорица, като няма друг вариант да купуват чужденци и да идват чужденци, въпреки че те скоро се чух с един наш треньор, един от добрите наши треньори. И ми каза, примерно, че неговите чужденци са по-евтини от българските футболисти, примерно негов чужденец има 2500 евро. Същия това треньор, ние сме също казаше да интервю. Да, най-вероятно е този същия треньор. Което направо му очуди и ме вкара в... Това е истината, че и българските футболисти много се наценяват, искат доста пари. За мен трябва малко да се намалят парите, да мои футболисти да дерзаят. Защото ние им дадем в един среден отбор в, примерно, какъвто е Пероя, един от добрите отбори в България, получават по 10 хиляди лева заплата в България. И той с тези 10 хиляди лева се живорка цял живот в бюро и няма да има мотивация да излие. А едно време Стоичков е играл за 100 лева и чака с нетърпение да вкара 3 гола на Барселона, да може да го хареса да отиде да играе в Барселона. Не само Стоичков, всички български футболисти. А сега си 10 хиляди лева снимат заплата, 10 хиляди лева е един доход, доста добър за български стандарти. Живоркат си първенството
и нямат мотивация. Даже като им се обадиш да искат в чужбина, те да, не, е по-добре тук. Жената в Стара Загора, хубав град, София, хубав град, Пловдив, много хубави заведения има. И така ли се става? Добре, това ли е така, да според теле на големите причини? Примерно 70-80 години българските отбори само българи изградени. Имаха доста сериозен успех на международната цена. ЦСКА, Левски, Тракия, Пловдив се спомня веднъж. Тоест Ботев, ще да остане за за малко Байерн Мюнхен. Да не забравяме, че Марик също е на тотална победа на Байерн и въобще да не забравяме. С мачовете с Фейерноорд, Локо София с... да не ги изборяваме също Монако. Да не забравяме, че тогава всички бяха изравнени. Играеха 11 българина срещу 11 англичанина. 11 българина срещу 11 холандца. И другите отбори нямаха чужденци. След там 89-80 някоя година вече се ръцеха първо по трима. После в един момент повече и тогава вече ние изоставаме в тази посока. Защото те взеха много добри чужденци, които влезаха в тяхните отбори и станаха по-силни. А ние изоставаме в тази посока, продадахме нашите футболисти и след 96-та много бърно изпривариха след световното последното европейското, което играхме. Не, световно ли беше, не знам 96-та. Европейско, да, в Англия. След това изоставаме, защото хората бяха напреднали вече. Направиха много терени, много игрища, много методики, а ние си караме по-старо. И затова е останало. Но мисля, че имаме добри. Аз винаги съм казал, че имаме добри треньори, на които треньори, ако президентите и спорт-технически директори, които имат власт, ни им пилят на главата и ни им замеждат в работа, мисля, че тези треньори могат да изкарат и нов Стоичков, и нов Бербатов, и нов Емил Костинов, и нов Ласко Сераков. Аз съм винаги положително настроен. Гледам, обичам да гледам деца, винаги се заглеждам, даже в момента мога ви кажа, че има 4-5 деца в България, които ако излязат в чужбина, могат да станат новите тези известни футболисти, но просто политиката на клубовите, ето чета сега Минчев от Черно море, за мен вече трябваше да е чужбина. Има оферти от Германия, от това, но не са по една друга причина не е отишъл. Добре, моля, кой да е за млад футболист? Милион и половина евро, примерно българи. Ми това е реалността, че няма кой да ги даде. Че българите в момента пазара е доста свит и няма кой да ги даде тези пари. И затова, че тези пари футболист трябва да се пуснат за 500-600 хиляди евро, колкото е реално. С бонус. Да, с бонус и допълнително. И веднага на място на Минчев да се сложи новия Минчев от школата. Веднага да почне да се налага както правят Хърватска. Хърватска всеки един набор си имат проект 2001. 2002, 2003 по един футболист и те се огледат по 2-3-4 години и казват, това ще възлагаме всичко след него и почва да го налагат. Така, подаваме Минчев, слагаме нов Минчев. Трябва да се да продават играчка 15-20 милиона евро. Милиона. Трябва да тръгнем от някъде. Трябва да тръгнем от някъде. Ние искаме да продадем един играч да за 10 милиона, да отграбим 3, да не става. Реалната цена, дори и Стасия Иванов трябва да бъде продаден. С тази статистика, която има, да отива в чужбина, да се развива, да се срещне както аз на бивши екран, че му правило е продали сумно последните 3-4 години, 3-4 футболисти и Дисподов, и в Китай продали футболисти на добра цена, и Дисподов го продали. Това е бъдещето, продаваш ги, чакаш развитие ги и налагаш новия. Сега ще продаде Антов спортмен, един доста добър футболист. А Лески ние сме продали футболист, не знам колко време става. Мисля, че последният футболист, който продава, не беше Боробияни. Ако не се лъжа и Макбуко, в Китай. При 5 години. Да, абсолютно. Гриша Гарпи, всички трансферни продавец, лято продава по един-двама. Дали е чужденец или българен, той ги продава. Значи всички трябва да... Той е видял, че не може да се борят с отговорец. Лески трябва да проумее, че не може да се борят с отговорец. Няма как да се борят с отговорец. Отговорец в тях, че футболисти струват по 2-3 милиона. Лески няма футболист, който струва 2-3 милиона. Бори ти казал, обаче, действително беше една, че продаде Дисподов, хареле 4 милиона евро, но все още не може да се наложи в серия и то финансира нашия отбор. Всъщност, абсолютно, вече е въпрос на менталитет. Значи Дисподов е един сработен футболист за мен и може би един от най-добрите футболисти в България в момента. Но отиде в кадър и не беше подготвен. Аз не казвам, че е нашия футболист, но го преследвах в Стурград. Стурград намери един треньор, който е работил с него, който му знае гръбните зъби. И аз чувам в момента, че в Стурград, преди да стане пандемията, е бил един от най-добрите футболисти, ако не е най-добрия. Значи, не всеки може да... И Наско Сераков е... Аз мога да кажа, че е един от най-добрите футболисти в историята на българския футбол.
Знаете, в чужбина отиде в Сарагоса, отиде в Испания, поигра малко, не се случиха нещата. Но, да, никой не е по същия начин. Да, ние по-слаб футболист от Пенев или от другите, които са получили от Бербатов, примерно. Просто на всеки диспозът, може би, по-късен етап ще се получат нещата. Може би не има точно място и Италия. Абсолютно, може и да няма точно място, но... Защото той е фонови играч, получи пространство. Да, вече спомена един от най-големите таланти на Левски, Стаси Иванов. Къде ближащо може да заиграе, за да може да се наложи, а не да го отстъпва, да го връща, да... Значи, другото, което е големия проблем е, аз казах, че трябва да се продава футболистите ефтино, но, като се продадат пак ефтино, има и друго лошо нещо, че прямо продадеш го по-ефтино и отиде ли в чужбина, като са купили един за 3 милиона, един за 6, ако в един момент, 6 хиляди евро, в един момент са на едно ниво, те треньори ще предпочитат да налагат този по-скъпия футболист, защото да се оправдае инвестицията. Затова, че тази за мен по най-бързия начин трябва да излезе. За мен Италия е едно добро място за в момента за български футболисти, въпреки че от Полфница. Значи българин в Германия не може да играе. Мога да се отзаложа. Видяхме с Тошко Неделев по случай, който безспорно е един от най-добрите български. Да, абсолютно. Видяхме с Тошко Неделев пример, въпреки че много мат излезе, може би на Тошко му трябва да съветник някой, защото той футболни качества ги има. В Германия не може да играе, в Англия и в Испания ясно, че не може да играе. Значи от четвъртина е Сони Панеса, единството, което българин може да играе, това за мен е серия в момента. Да отиде в един среден отбор, да поиграе, в един момент да отиде в по-голям отбор. Значи директно българин да отиде в силно първенство, испанско, немско или английско, това е, не може да стане според мен. Всъщност Германия кога е последно? Полимеров има някакъв изпит? Ими Полимеров има. Значи по едно време Германия, аз като бях малък, както казвам. Ами Хопчев, Георги Донков играеше там. Като съм бил 18-19 годишен, като съм гледал футбола, имаше 10 човека, играеха там. Петър Хопчев, Сладко Янков, бяха Димчо Беляков беше, Стойчо Стоилов беше. Павел Дочев. Мария Христо стана шампион на Германия. Павел Дочев, Боримиров игра 10 години в Германия. Какво да говорим повече? 10 години игра в Германия. Това е може би един от сериозните индикатори за нивото на футбола тогава в България. Абсолютно. Тогава Лески, доколкото се спомням, в един Андрей Желязков продаде в един трансфер на прозорец 7-8 човека, от които 4-5 в Германия. Това бяха и Златко Янков, и Йолов игра тогава, и много хора. Тогава нивото беше друго. Илия Груев забраха. Илия Груев забраха. Илия Груев. Аз ви казвам, че тогава аз като гледах немско първенство, когато играеше Мария Христов, имаше 10 човека. Краси Болков, него няма да коментираме това от друга. Друга планета на сравнение с тези футболистите. За мен планета. Края на преданието да завършим с нещо оптимистично, някаква светлина в тунела за българския футбол, за Нефтохимик в частност. Значи светлината в тунела е да продължи още малко тази пандемия, да налагаме български футболисти, да налагаме български треньори, които да вярваме в тях, както аз много обичам. Аз, както видяхте треньори, мразя да сменям треньори. Ето тук в Нефтохимик за година и половина имал съм и нацки да ги сменят тези треньори, но те си вършиха работа перфектно. В един момент има минало. Не се бързнайте, започнах с Николай Русев Джандера. Не го сменихме. Помолихме го да се върне в школа да помогне. Един Николай Жечев го наложи, аз като треньор мога да кажа, че това е лично аз съм го наложил като треньор. Видяхте какви отбора завърши пето място с него, игра страхотно. С много приятен футбол. С много приятен футбол и този отбор тогавашния можеше да се бори за бараж, ако ни бяха наспряли. Защото казвам, че директно наспряха. И в един момент бяхме на 2 точки от 3-то място и просто казаха, не се върнява да влиза, няма бюджет. И почнем да вкараме вече по-млади футболисти, че останали 5-6 мача. Никога бяхме с наложили, никога е жител завърши на 5-то място. Ето, затова ви казвам, не давайте път на такива млади треньори. И тук има в Бургас млади треньори, тук доста треньори в Бургас се научиха Прока и Херо, което трябва да съм благодарен, че много треньори се научиха от Херо, взеха много хубави работи от него. И така има в България един Станимир Стоилов, един Стойчо Младенов, един Илян Илиев. Това са треньори, които... Не включи Петър Кучев. На Петър Кучев футбол му е малко по-различен от моите виждания. Той си повядва негов футбол, който аз не съм фен на неговия футбол. Аз обичам повече атрактивния футбол, който си повядва Мари Стоилов. Повече... Не да... На един матч... Прехупчиха, ако не мога един матч да го спечелим, не трябва да го губим.
А Левски, примерно, специално Левски не трябва да разсъждава така. За това, че да се дава път на майки, това е положително. Майки трябва ли на майки футболисти? Това е истината на България. Като последно. Супер, спасибо.